Една от темите на дискусията, в която участва министър Клисарова, бе за професионалното образование. Според министъра на образованието, законът трябва да бъде отворен и съобразен с професионалните изисквания на учениците. Ако в обучението им е нужна повече практика, тя да бъде позволена за сметка на теоретичните занятия. Учебните планови програми ще бъдат изработени с професионалната гимназия заедно с бизнеса, за да отговарят на изискванията и на бизнеса и, разбира се, на нашите образователни стандарти. Министър Клисарова призна, че учениците намаляват, но това е демографски проблем, с който Министерството не може да се пребори само. Учителите също не достигат и именно за това е изработена стратегия за развитие на педагогическите кадри с идеята да се привлекат повече млади хора към учителската професия. Една от мерките е повишението на началната заплата на учителите до 35 години от 1 юли. От друга страна, Клисарова добави, че правителството е заделил над 8 милиона и половина лева, за да стимулира бизнеса да сътрудничи по-добре с професионалните гимназии. Следващия четвъртък ще имам среща с представители на швейцарския бизнес и на представители на средното образование там, за да говорим за дуалната система. Оттам очакваме около 4 милиона франка или пилотните проекти ще бъдат и съфинансирани чрез оперативните програми. Там също сме заложили средства. Като добър пример бяха посочени 4 милиона лева, които бизнесът инвестира в Русенския университет, за да може така да бъде изградена системата на образование, че завършилите инженери веднага да започнат работа.